На 15 юни 1877 година руската армия форсира река Дунав и бързо изтласква турските войски. Осман Паша, един от най-добре подготвените османски генерали, е насочен към Никопол, за да посрещне освободителните войски. Ръководи западната османска армия, но е изпреварен от руските войски и решава да се укрепи в Плевен. От тук започва и битката за освобождението на България от петвековното турско робство. Плевен се превръща в един от най-важните центрове на битката между руските и турските войски. Причината за това е доброто стратегическо разположение на Осман Паша, който успява да пристигне тук в Плевен само няколко часа преди идването на западният руски отряд под командването на генерал Криденер, който отряд освобождава град Никопол и се отправя към Плевен. Всъщност те се забавят обаче и това е проблем. Но, за съжаление, да, руското командване не изпраща разузнавателен отряд, който да разбере, че тук в Плевен вече пристига една от най-силните и добре въоръжени турски армии под командването на един от най-известните турски командири по това време, Осман Паша. Колко хиляди? 40-50 хиляди са били. Пристигайки при Плевен, да, Осман Паша веднага забелязва доброто стратегическо разположение на града с тези хълмове. Хълмовете около град Плевен той веднага използва, за да изгради една много силна система на отбрана от укрепителни съоръжения, редути. И така нашият град Плевен се превръща в почти непревземаем военен лагер. И така тук при Плевен започват най-продължителните, най-кървопролитните и с най-много жертви от страна на руските войски боеве. 5 месеца обща обсада. Обаче първата атака е била непосредствено след като са пристигнали. Защо? Първата атака е на 19 юли. Около 19 часа пристига генерал Криденер тук в Плевен и неговите войници са изненадани от пушечният огън, който се посипва върху тях. Осман Паша успява веднага да превземе укрепленията и да изчака пристигането на западният руски отряд. Така, първият штурм за освобождението на Плевен на 19 юли вечерта завършва без успех за руските войници с цената на около 2000 жертви от страна на западният руски отряд. А същевременно турците дават около 800 души дават от страна, защото много доброто стратегическо разположение на Осман Паша по хълмовете и най-вече най-модерното и смъртоносно въоръжение, което е притежавал Осман Паша и неговите войници в боевете тук при Плевен. Американските пушки Уинчестър, немските оръдия Круп, чиято далекобойност е била изключително голяма, около 5 км. Тези оръжия са сеяли смърт сред руските войници. А руската армия била въоръжена с оръжие от Кримската война. Сега. Точно така. Руската армия е била въоръжена с крънки и пушки Бердани. Все още тече една реформа в превъоръжаването на руските войски. Така че системата на въоръжение на руската армия е била една степен по-слаба. След 19 и 20 юли и първият неуспешен штурм на руските войски, руското командване започва да получава подкрепления. През река Дунав идват подкрепления тук при Плевен, оръдия, войска, войници, артилерия. И така след 10 дни на 30 юли започва вторият штурм за освобождението на град Плевен. Втори штурм, около хълмовете около града,
Но, за съжаление, поради същите тези причини, които водят до неуспешният първи штурм, доброто стратегическо разположение на Осман Паша, модерното му въоръжение и известни грешки сред руското командване, недоброто стиковане между отделните полкове на руската армия, недобрата координация водят отново до неуспех и на този втори решителен за Плевен штурм. Там жертвите са ужасни. Там жертвите са 9000 души руски войници. Турците дават около 2-3 хиляди. 2000, да, турски войници. И причината за това е отново да подчертая доброто стратегическо разположение на турските войски по височините, по кълмове. Те са защитавали. Да. Докато руснаците, да, и румънците, и част, така, и българското ще опълчение, всичко. Ще стигнем малко по-късно и за участието на румънската армия. След тези два вече неуспешни штурма и една контратака от страна на турското командване край Плевен, руското командване разбира, че ситуацията в Плевен вече е критична. За тази цел руското командване извиква на помощ румънската армия. По силата на една военна конвенция, която се сключва между правителството на Румъния и командването на руските войски, когато руската армия преминава през територията на Румъния, Румъния предоставя своята територия за руските войници, но в същото време използва този момент румънският парламент, за да обяви пълна независимост на държавата Румъния и да обяви и независимост и война на Османската империя. Така че Румъния се включва в тази война на страната на Русия. С над 20 000 души. Не. Румъния пристига в Плевен по време на третият решителен штурм с армия от 35 000 войници, офицери и 109 оръдия круп. Младата румънска армия била много добре въоръжена, подготвена за такава война. Това е първата война на държавата Румъния, на новосформираната държава Румъния след 1861 година. И се стига до третата атака. Румъния е извикана, да, по време на този трети решителен штурм, който е определен за денят 30 август. Това е именният ден на руският император Александър II. Руските искали да му поднесат подарък. Точно така. Руските войници са искали да поднесат като подарък победата при Плевен. И именно по време на този трети решителен штурм, момент, от който виждаме и тук на живописното платно, румънската армия получава своето бойно кръщение при селото Гривица. Село Гривица се намира на изток от Плевен, по посока към Русе. Там при село Гривица Осман Паша е изградил едни от най-силните си землени укрепления. Двата силни редута Абдулкерим Табия и Баш Табия, които по-късно румънците наричат Гривица номер 1 и Гривица номер 2. Доста кърваво първо кръщене, между другото. Точно така. Единият от редутите при Гривица, Абдулкерим Табия, Гривица номер 1, е превзет с цената на 2565 румънски жертви само на 11 септември по време на този трети решителен штурм. И успяват румънските войници с помощта на два руски полка, Архангелогородски и Вологодски, да превземат един от редутите на Осман Паша там при Гривица. И това е един от първите успехи на руско-румънските части в Плевен. По време на този трети штурм. Вторият успех е тук, където е изградена панорамата. Тук действа отрядът
на най-младият руски генерал по време на войната, 34-годишният генерал Скобелев, белият генерал, който защото е винаги да, с бял кон. Точно така, защото винаги на бял кон, с бяла униформа. 34-годишният генерал Скобелев и неговият 13 000 отряд действа на този хълм, където днес е издигната панорамата. Това е най-южният участък на четвъртият гребен на Зелените възвишения, където се намират едни от най-близките до град Плевен турски укрепления, изградени от Осман Паша. Укреплението Ковалък, което се намира днес реставрирано при изхода на панорамата. И на около 500 метра от входа на панорамата се намира другото турско укрепление Иса Ага, най-близки до град Плевен, наричани входната врата на Плевен. По време на третият решителен штурм, 13-хилядният отряд на генерал Скобелев единствено успява да се вклини в турската отбрана и да започне атаката си от юг. И до 16 часа и 30 минути на 11 септември отрядът на генерал Скобелев успява да превземе турското укрепление Ковалък. Към 18 часа те превземат и другото турско укрепление Иса Ага. Почти са стигнали до град Плевен, но не им стигат силите да нанесат съкрушителният удар на турските войници, защото тук в тази долина, която виждате пред нас, потънала в мъгла, само за превземането на тези две турски укрепления на 11 и 12 септември, 13-хилядният отряд на генерал Скобелев загубва половината от своите войници и много офицери. От тогава до днес, тази долина днес носи името си Мъртвата долина. Само на 11 септември 15 000 руски войници, 4500 румънци остават завинаги тук, край Плевен. И в памет на всичките тези загинали румънци, руснаци, тук в Плевен са издигнати два мавзолея. Мавзолеите на загиналите румънски войници край Гривица и мавзолеят на загиналите руски и румънски войници в центъра на град Плевен. И след като българите, след като Сюлейман Паша започва да придвижва пък своята армия и се опитва да подпомогне Осман Паша, турското командване му става ясно, че може да загуби войната в момента, в който шипка не пада. Тези 5 месеца, как се стига и до самия опит да се пробие при река Вит, Осман Паша и неговото залавяне. Той е ранен там. Целта на турското главно командване по време на тази война е било обединяването на три силни турски армии. Армията на Сюлейман Паша, която идва от южните територии на българските земи, армията на Осман Паша, чийто гарнизон е бил в град Видин, и армията на Мехмед Али Паша, който се намира в четириъгълника Шумен, Силистра, Варна и Русе. Но тъй като Сюлейман Паша е спрян на шипка по време на епичната шипченска епопея през месец август, тук той не може да премине през Стара планина, за да дойде тук в Плевен, където е трябвало да подпомогне вече намиращият се в Плевен Осман Паша. А нерешителността на Мехмед Али Паша на четириъгълника Шумен Силистра не водят до обединяването на тези три турски армии. Така че не може да се осъществи тази идея на турското командване и тук остава само Осман Паша. Но Осман Паша е един от непобедимите до този момент турски командири и добрата му стратегия, модерното въоръжение, всъщност водят до тези продължителни. Въпреки че Сюлейман Паша е бил получил златната сабя, обаче как се стига до пленяването на Осман Паша? Така, след тези три неуспешни штурма при град Плевен,
На следващия ден, след 12 септември е краят на третият штурм, на 13 септември е свикан военен съвет край Плевен. На този военен съвет присъстват много висши офицери от руската и румънската армия. Тук са главнокомандващите, румънският княз Карол I, военният министър на Румъния, военният министър на Русия генерал Милютин. Руското висше и румънско командване взема решение да се смени тактиката в Плевен. Виждайки, че чрез штурм и чрез бой няма да може да се превземе този почти непревземаем военен лагер заради доброто стратегическо разположение на Осман Паша, се взема решение да бъде сменена тактиката. За тази цел от Русия е извикан тук в Плевен видният руски военен инженер генерал Тотлебен. В края на месец септември генерал Тотлебен идва в Плевен, оглежда позициите на руски и турски войски и решително се изказва против четвърти штурм за Плевен. Решено е да бъде организирана блокада на Плевен. Чрез изолация и чрез глад да се обесили тази непревземаема до този момент турска армия на Осман Паша. И действително, генерал Тотлебен започва изграждането на блокадните дейности около града, като спира водата на всичките реки, които идват от Балкана и които реки носят вода за Плевен и за водениците, които са осигурявали брашно за изхранването на турските войски. Спирането на тези воденици води до глад. Освен това, се навлиза и в студените зимни месеци. Октомври, ноември. В края на месец октомври шосето Плевен, София, Прителиш и Горни Дъмник се затваря от генерал Гурко, императорската гвардия, която идва специално тук при Плевен, за да подпомогне руските войски. Спирането и прекъсването на всичките комуникации на Осман Паша с гарнизона му във Видин водят освен до глад, спиране и на боеприпаси, напълно се затваря тази блокадна линия около града. Освен гладът, започват болести, епидемии. Осман Паша, виждайки критичното положение на своите войници, гладни, болни, има само два пътя. Или да се опита да пробие блокадата на руските войници, или да се предаде. На 10 декември, рано сутринта, Осман Паша прави опит да пробие блокадата при река Вит. Тя се вижда като бяла ивица на хоризонта. Виждате ли я там? Те го чуват как идва по каменния мост на река Вит. Да, на реката. Рано сутринта, към 4 часа, Осман Паша разделя своята армия на две дивизии. Едната дивизия започва да преминава от град Плевен през долината на реката, по моста и вече почти навлиза в териториите, които са оттатък моста на реката Вит и оттатък Плевен. Но една от грешките на Осман Паша е била, че между тези две дивизии той поставя своя обоз, каруците с боеприпаси, с хранителни припаси и около 300 мюсюлмански семейства, които решават да напуснат град Плевен заедно с османската армия, смятайки, че останат ли в града, може да има някакви репресии върху тях. Затова този обоз и тези турски семейства всъщност забавят изтеглянето на Осман Паша и втората дивизия остава от другата страна на моста към град Плевен. В това време гренадирският корпус на руският генерал Ганецки успява да се концентрира върху първата дивизия, да започне да атакува фронтално идващите от към Плевен турски войници на Осман Паша. От към север започва да атакува и румънската армия.
в град Плевен са навлезли вече руски войници, които завземат изоставеният от Осман Паша и неговите войници град. Руските войници атакуват в гръб втората дивизия на Осман Паша. Заобиколени от всички страни, сред турската армия настъпва суматоха, паника. Към 12 часа на 10 декември е ранен и турският командир Осман Паша. И виждайки вече своят командир ранен, турските войници прекратяват бойните действия и вдигат бялото знаме, което се развява над моста на реката Вит. И Осман Паша дава своята сабя. След това Осман Паша, подкрепен от своят адютант, се отправя към една военна караулка, която се намира на брега на реката Вит, в която военна караулка той ще бъде превързан от личният си лекар и там официално в присъствието на руски и румънски офицери ще предаде своята сабя на генерал Ганецки в знак на пълна и безусловна капитулация. 10 декември 1877 година, около 2 часа след обяд, Плевен е освободен. На следващия ден, на 11 декември, тук в Плевен пристига руският император Александър II. По бойните полета край Плевен има молебен, награждаване на героите от Плевенската епопея. И след молебена и награждаването, руският император пристига в град Плевен. Първо преминава през църквата Свети Николай, която се намира в непосредствена близост до къщата, избрана от руските офицери, като къща достойна за един император, в която къща на плевенския търговец Иван Вацов, руският император приема пленения турски командир Осман Паша. При срещата между двамата, руският император разговаря с него и му казва: аз съм впечатлен от организацията на боя ти тук в Плевен и в знак на уважение към таланта ти като офицер ще ти върна обратно сабята. И действително, след срещата в двора на тази къща, офицери от генералния щаб на руският император връщат обратно сабята на Осман Паша. Код на честа, който е неразбираем в днешното съвремие. Много сте прав. Един джентълменски, един истински офицер към офицер, който добре е организирал своята битка. И след това Осман Паша става дори министър на... Точно така. На войната. Точно на отбраната, така. На точно така. Точно така. След Плевен, Осман Паша като военнопленник, заедно с своите офицери и войници са изпратени в град Харков и там престояват до завършването на тази война. След 3 март, на 9 март, Осман Паша е освободен, завръщаше в Цариград и само след няколко месеца е провъзгласен за военен министър на Османската империя. Продължава да воюва като военен министър още 7 години, след това се оттегля, известно време се занимава и с дипломация и 1900-та година умира. Това е къщата, където е посрещнат руският император Александър II. Тя е най-модерната за времето си в града и е собственост на Иван Вацов, един от най-богатите търговци в Плевен. Цялото обзавеждане е поръчано и доставено от Виена. В този храм на свободата пристига и белият генерал Скобелев. Изглежда се едно току-що е посрещан. Какво е това? Това е възстановената обстановка в такава, каквато е била в деня, когато е посрещнат Александър II. Сега хубаво да кажем, че това са столовете, това е посудата, която в действителност е била в тази къща, а не е просто реквизит. Разбира се, да. Значи ние може да седим на стола, в които са седели генерали. На един от столовете, да, на които са стояли придружаващите императора. Къщата е построена непосредствено преди освобождението. Принадлежала е на плевенския търговец Иван Вацов и е избрана от плевенското гражданство и от
Плевенската община, точно тук да бъде посрещнат император II, тъй като тя е била една от най-модерните домове по това време, най-добре уредена, подредена във виенски стил. А Скобелев, каква е историята с къщата и неговото присъствие тук? Генерал Скобелев живее и работи тук 10 дни след освобождението на Плевен. В същия момент, нали, подготвя отряда си за зимното преминаване на Балкана. Въвежда ред в града след падането на Плевен. Преотстъпен му е кабинета на Иван Вацов, в който да работи. Това е първата стая в къщата, която е използвана за кабинет на Скобелев и в която той 10 дни като губернатор на Плевен въвежда ред в града. А самия Вацов какъв човек е? Той е от аристокрацията. Тодор Вацов е търговец. Цялата фамилия, нали, са търговци, ни от най-богатите хора в Плевен, но същевременно и общественик и уважаван гражданин. Да си припомним, все пак Плевен е обсаден в продължение на 5 месеца, е обсаждан. А когато руските войски влизат града, как е изглеждал? Бил ли е разрушен? В смисъл, руските войски, когато идват още с пристигането си? Когато влизат след 5-месечната обсада? След 5-месечната обсада Плевен изглежда съвсем по друг начин. В навечерието на войната Плевен наброява 17 000 жители, от които 10 000 са българи, останалите са представители на други националности, турци, татари, черкези, евреи също е имало в града. Но по време на бойните действия и особено след блокадата на града, част от населението емигрира, както българско, така и турско, и непосредствено, нали, преди последния бой за Плевен, тук остават около 1000 жители. Веднага след освобождението на Плевен, още на следващия ден, тук идва един от военните лекари, които са на служба в руската армия. Това е именно и тема на нашата изложба. Георги Странски. Той работи като лекар в Плевен. Помага за възстановяване на нормалната санитарна обстановка в града. Грижи се и лекува ранените и болните. И до 1879 година работи в Плевен, става окръжен лекар, работи в Плевенската болница, която е една от първите три болници, които се създават в предосвобожденска България през 1865 година. Интересно е, че оградата на целия комплекс е с руски щитове, има и части от оръдия. Интересното е всъщност, че къщата музей е далеч преди 1904-1907, преди Балканската война е създаден музей, нали така? 1907 година са открити първите музеи с подкрепата на българската държава. Това са първите държавни музеи след освобождението, музеите на Нова България, които са изградени специално за музеи. Това са къщите музеи в Плевен, Пордим, Бяла и Горна Студена. Те следват пътя на руската армия от форсирането на река Дунав тук до Плевен. В Пордим пребивава главната квартира на руския император, на Карол I и главната квартира на руската армия. На 9 декември, един ден преди падането на Плевен, в Пордим, където се намира щаба на руската армия, изработени проекта на Сан-Стефанския мирен договор. Колко струва свободата? Не може да се измери чрез някакви средства. Свободата, това е чувството да можеш днес да кажеш това, което аз казах и споделих, да можеш да споделиш всичките тези чувства и тази любов към всичките тези хора, които днес, изобразени на живописното платно, са останали завинаги, и ние чрез нашите разкази да покажем на нашите потомци и на нашите деца,
че свободата е несъизмерима като изражение в... Как да го... Че свободата е неоценима. Неоценима, да. Свободата просто няма цена. Свободата е това, което сме днес и което спокойно и свободно можем да покажем или да кажем. И да оставим на децата си. И да оставим най-вече на децата си. Така 140 години след освобождението от турско робство, България трябва да се гордее, че е единствената европейска държава, която никога не е променяла името си. Ние сме тук вече повече от 13 века, горди с историята си, и никога няма да забравим героите, дали живота си, за да можем днес да говорим народния си български език. Героите от руската и румънската армия, финландските войници и над 1400 български опълченци отбранявали до край Шипка. Българските опълченци, които с кръвта си извоюваха българската свобода, като не допуснаха армията на Сулейман Паша да нападне руснаците в гръб при Плевен. Ние няма да ви забравим. Никога.